В студиото вече е Красимир Каракачанов, който се завърна отново на позицията председател на ВМРО след период, в който организацията имаше трима съпредседатели. Здравейте, господин. Здравейте. Каракачанов. Защо се върнахте? Ми защото може би така прецениха хората, които са актива на нашата партия. Може би защото последните две години, когато имаше една формула на трима съпредседатели, нещата чисто и на избори, и политически не вървяха. Може би от факта, че съм добре познатият им лидер, който по което време ВМРО беше 4 пъти в парламента, участва в изпълнителната власт, кара 2 евродепутати. Горе-долу подобни настроения имаше последните почти една година и след като започнаха да правят номинациите, Тоест, вашите членове по-точно са преценили, че съпредседателството е формула, от която ВМРО загуби избори, депутати, власт и всичко останало. За съжаление не успя да сработи. По принцип тази формула с триумвирата е била и във времето, когато аз влизах във ВМРО и политиката. Тя е исторически в периода преди 9 септември във ВМРО. Тогава е работила. В конкретния случай не сработи. Добре, а бяха ли убедени колегите ви, които бяха съпредседатели? Аз си признавам, в детайли не успях да проследя вашия конгрес, четох информации, но чух една реплика на Джамбаски, който казва, абе, когато Краси беше на власт, за вас говоря, цитирам го, ще се обада на един-двама олигарси и ще оправя работа. Не каза това. Каза друго. И двамата говорихме, ние сме в много добри отношения. Той е в ръководството, даже преди малко бях на заседанието на първото ръководство, на което той е член. Той каза друго. И аз и той говорихме за това, че за да успеем, трябва да се работи. Трябва да сме активни, трябва да се работи, а не да чакаме ръководството да свърши работа. И каза така, може би някои си мислят, че е лесно, като има проблем, Краси да се обади на един-двама олигарси. Каза го това, не го каза като критика. Това беше контекстът, т.е. че трябва да се работи. Това говорих и аз. Добре, но все пак има ли ВМРО връзка с олигарси? Аз мисля, че трябва да попитате сегашните управляващи, защото те са управляващи на олигархията. Днешните управляващи. Защо днешните управляващи? Как, защо не знаете? Не, разкажете. Аз мисля, че всички хора знаят, че България се управлява от няколко посолства и от икономическите интереси на една група олигарси. Кои са тези олигарси? Моля? Кои са олигарсите, които управляват? Вижте обществените поръчки къде отиват, вижте как се насочва обществен интерес, вижте къде отиват еврофондовете, отиват в едни безмислени проекти, от които печелят определени икономически субекти, зад които стоят определени хора, разбира се, свързани с политиката. Какво е олигарх? Олигарх е онзи човек, който използва политиката, за да трупа пари. Погледнете за къде. Значи, ние си затваряме енергетиката, обричаме ядрената енергетика на затваряне, затваряме си тецовете, приемайки глупавата зелена сделка и къде отиват парите, ще правим батерии. А къде отиват те пари? В кои фирми отиват? Ами то имаше 200 публикации къде отиват. В фирми близки на управляващата сглобка. Затова става просто. Така че те олигархията си намери точното място, точно при това правителство, в една политическа и икономическа криза, в една световна предвоенна криза, защото войната в Украина, войната в Израел, напрежението в много други точки на света, на практика е настроило света, разделило света на две и го е настроило един срещу друг. В тази ситуация някои хора много добре ловят риба в мътни води. Тоест, връзки на ВМРО с олигарси няма, но сегашната сглобка има. Така ли да го обобщим? Аз мисля, че за сегашната сглобка е много ясно, а дали има, някой може, трябва да ги посочи във времето. А и ако ВМРО имаше връзки в олигарсите, с олигархията, повярвайте ми, щяхме сме във властта. А не да сме в дълбока опозиция. Добре, тогава да попитам така. Как ще изглежда вашата евролист? Ще бъде ли Джамбаски отново водач? Вижте, тук вече въпросът е много интересен и той е много сериозен. Аз лично смятам, че в обществото има много сериозна енергия на базата на това, че това правителство и това мнозинство в парламента не защитават националните интереси на България. Има една немалка част, бих казал, по-голямата част от българските граждани, които са проевропейски настроени. Не говоря тези, които са за излизане от Европейския съюз. Тези, които са проевропейски настроени. Които виждат, че самия Европейски съюз се управлява от едни анонимни чиновници, които вземат икономически, а и политически решения, не съобразени с интересите на европейските граждани, европейски държави. Пак зелената сделка. Германия в тази военна ситуация от най-силно развитата държава в Европа е в рецесия. Защото тази
глупава зелена политика доведе до унищожаване на германската икономика и до намаляване на доходите на хората. Добре, аз ви питах за евроизбори. Аз искам да обясня за кои хора, към кои хора ние насочваме нашето усилие и внимание. Към именно проевропейски български граждани, те не са що да са евроскептици, те са евророалисти. Които те не одобряват поведението на лидерите на Европейски съюз. Които не одобряват поведението на европейските комисари и управляващите и стоящите за тях зад колисни икономически интереси на Европа. Тогава но хората, които изглежда? Искат изграждането, хората, които искат връщането на Европа към старите и принципи на суверенитет, взаимно уважение и отчитане на интересите на всички държави членове. А не и вие мачкане. Ли ще представлявате тази... От тук сигурно ще има много други мерекли. Но аз лично смятам, че тъй като ВМРО в исторически план, говоря за последните 20 години, говоря и като два мандата присъствие на наши евродепутати в Европарламента, сме изградили една много ясна визия. И господин Джамбаски, и господин Слабаков, една много ясна визия какви интереси сме защитавали. Така. Интересите на българския бизнес, интересите на българската държава. Тоест, ако те са ги защитавали, ще ги предложите така. Ли отново за евролистата? Естествено, ще ги предложиме. Само, че смятам, че тъй като поредната политическа сглобка, това е мое мнение, тъй като поредната политическа сглобка, която ни управлява вече, която уж щяха да се избиват, щяха да се вкарват в затвори и се арестуваха, а сега са станали ортаци и делят баницата, хората се отвратиха от това. Те вече като че ли не вярват на партиите. Забележете на последните избори, парламентарни. Гласуваха 32% или 33%, от които 5% гласуваха с бюлетината «Не подкрепям никого». Огромната маса от компетентни, грамотни, почтенни хора. А тук в тези 33% е твърдия партиен вод, купения цигански вод и корпоративния вод. Останалите аз мисля, че няколко почтени човека са гласували. О, не, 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 със сигурност. Със сигурност са гласували, не няколко, много. Но в тези 30% влизат и тези. Винаги са влизали, господин. Така е. Само, че гласуваха преди по 55-60%. И този тежестта на купени и на корпоративния вод беше по-ниска. Много хора не виждат себе си в сегашната политическа схема, в сегашната сглобка. Много хора, и то читави, компетентни, грамотни хора... А вие какво ще им предложите? Разбирам. Ето ще ви кажа какво ще им предложа. Чакам. Да. Тези хора не виждат себе си. В обществото има много активни хора. Било в различни обществени организации. Било хора, които излизат с лични позиции. Хора, които имат авторитет и техния глас се чува в обществото. Добре. Мисля, че е време партиите да се обърнат и да се отворят именно към тези хора, а не да продължават да се капсулират и да се затварят като едни затворени секти, в които колкото си по-верен на вожда, толкова повече правиш кариера. Лично моето мнение, че всички онези добри български патриоти, които искат Европа, но Европа на суверенните държави, на уважение на интересите, на уважение трябва на да традиционните семей, трябва да дадат формулата, при която не само партиите, но към партиите да бъдат привлечени или под една обща формула да бъдат привлечени онези представители на гражданското общество, които имат мнение, компетентни да кажа, и грамотни. С този тип патриотични формации вие веднъж опитахте заедно с партията на Валери Симеонов, защо? Заедно тогава, с Атака. Тогава опитахме и, както виждате, опитът беше успешен. Опитът беше успешен, така, но се разделихте с скандали. Впоследствие и Атака и НФСБ като политически формации просто изчезнаха. Но ще ви дам един опит. С Възраждане бихте ли се обединили? Не, в никакъв случай. Защо? Извинявайте, ама ние говорим за европейски избори. Една партия, която лансира подобни идеи за излизане от Европейския съюз, за референдуми, за НАТО и така нататък, извинявайте, но това е губене на време. Това просто е един евтин популизъм и това, че обслужваш едни чужди интереси по подобни. Те са същите като сглобката. Сглобката обслужва американските интереси, те обслужват руските интереси. Айде да бъдем обективни. Най-накрая някой трябва да обслужва българските интереси, а ние сме го доказали, че можем. Но миналите избори, 2019 година, ако забелязвате, ние вкарахме двама евродепутати. Имахме много добре представена гражданска квота. Господин Слабаков, втория евродепутат, който влезе, беше четвърти в листата и с преференции стана втори и влезе в Европарламента. С тази гражданска квота ние успяхме да завихрим една такава енергия и много хора повярваха и на Шкварек, повярваха и на господин Слабаков, повярваха и на господин Урумов и на другите представители, да не ги изборявам. Сега ще отново ще повторите мисля, че тази формула. Това е добрата формула. Както за политиката в Европа, за България, така и за... Имате ли партии, към които протягате ръка? Не. Или само към гражданското общество? Вижте, партии има много. Въпросът е, не бихме и няма да направим компромис или да направим коалиция с партии, които не отговарят на нашите разбирания. С Атака и в себе вече
Тя не... приключил ли? Атака, както виждате, много рядко се появява на сцената, а НФСБ не съществува. Те официално няма такава партия. Ще търсите други нови формации. Аз ще помоля колегите да пуснат, ако е възможно, резултатите от нашия ховър. Попитахме ви, приемате ли идеята на Продължаваме промяната Демократична България, в регулаторите да попадат само експерти, а не политически лица. 80%, почти 78,9% казват, че изключително търсят добра експерти. Идея. Така е. Добрите идеи трябва да се оценяват. Можем да кажем кой на кого е. Моля? Защо до сега и в регулаторите, и във Висшия съдебен съвет, и във всички тия органи, ние можем поименно да кажем кой човек на кого и на кого служи? А защо не кажем в Конституционния съд кой на кого е? Нали? Да, това може да. би има предвид вашия въпрос. Така, наистина така, е в онези регулаторни органи, в които трябва да се взема експертно, а не политическо решение, дали да се дига цената на тока, как да се процедира с енергетиката, как да се бориме с монополите и картелите. Тук трябва да има хора, които са специалисти по търговско право, по право, по икономика, а не партийни послушници като квота. Някой вече не ни трябва като депутат, айде да му намериме топло местенце в някои от тези регулатори, където взема 5-6 хиляди лева заплата, има служебна кола. Всъщност не го обиждаме много. Не е депутат, ама ще му дадеме ясла и на него. Въпросът е много резонен и много хубаво, че вие го повдигате, защото наистина в тези органи, в тези регулаторни органи, от които зависят много неща, и те зависят най-вече и за гражданите, но и за бизнеса. Защото тези регулаторни органи с решенията, които вземат, много често унищожават. Сега имаме 20 секунди, за да ми отговорите на въпроса. Веднъж управлявахте с ГЕРБ. Бихте ли повторили това? Доволни ли сте от управлението с ГЕРБ? От управлението, в което ние участвахме и в което в ресорите, в които ние участвахме, сме доволни, защото може да погледнете. Добре ли тези... се управлява и общува с ГЕРБ? Моля? Не, с ГЕРБ е трудно да се работи. ГЕРБ е партия, край, в която всичко се върти около техния лидер и върху неговите настроения. Така че е трудно да се работи, но ни бехме... Благодаря за този разговор, защо... Благодаря ви за този разговор, благодаря и на вас, че отново избрахте лице в лице. От мен спокойна вечер.